Това е първата настройка, която е добре да направите след първоначалния код в PRP, за да защитите вашите данни. Кликвайки върху линка потребители в лявата страна на екрана, ще се отвори този прозорец. В него можете да създадете нов потребител, като кликнете върху бутона Създай. Отваря се ето този нов прозорец. В полето име и фамилия попълнете вашите имена или имената на служителя, който ще работи с PRP, като имате в предвид, че точно тези имена ще се попълват автоматично в полето Съставил на всеки документ за продажба, който ще бъде създаден в процеса на работа. В полето Потребителско име попълнете желаното потребителско име. Попълнете полето Парола. Повторете паролата в долното поле за потвърждение. Поставете отметка пред Power User. Поставете отметка и след полето Покажи в списък, ако искате потребителското име да се показва в падащото меню на първоначалния екран за идентификация пред код системата. В случай, че не поставите тази отметка, ще трябва да попълвате ръчно това поле, което гарантира по-високо ниво на сигурност срещу неоторизиран достъп до вашата информация. Накрая кликнете върху бутон Запиши и затвори. По аналогичен начин можете да промените данните на вече създаден потребител. Кликнете два пъти върху името му. Отваря се същия прозорец, който ви дава възможност да промените потребителското име и парола или само да му забраните достъп, като махнете отметката пред опцията Достъп разрешен. Накрая кликнете отново върху бутон Запиши и затвори.